човек, влак ми поработи. Стигнах до тук. Но проблем, май ме стреля. Проблем, май ме стрелят. Ого, бич. Предлагайте какви игри да играя на PlayStation. Но проблем, тук може и малко да ми убия. Тук може и да ме убия. Може и да ме убият, проблем. Но ето казах, защото може да ме убият. Те почти са ме убили. Но не знам. Проблем, може и да ме убият. Предлагайте какви игри да играя на PlayStation. Само че не са платени, защото не ми дават. Ще умра. Не знам ли тук дали позволява да правя такива игри, но аз правя. И не знам дали още ще продължавам с тази игра. Не е сигурно. Не е сигурно даже дали ще продължа с канала си. Но все пак аз ще си снимам за сега, ще ви радвам. И утре ще има на Mortal Kombat, да знаете. Но пак не знам дали утре ще има клип. Вече няма да е така, ще снимам когато ми падне, защото нямам достатъчно видеа. Даже не знам колко хора ще се абонират на този канал. Вау. Вижте го, yes! Да. Предлагайте кои игри да играя. Защото не знам, после аз ще чета коментарите. Газ. Ада пич. Ада ще иде да спич. Пичо, извинявайте, защото си пея. Непрекъснато съм свикнал да пея като играя. Не ви дал да приказвам, но аз казвам все пак. Опа! Мале как го примих. И май скоро ще трябва да слушам. Oh man! Wait, Skid McMarks, the pro hoverboarder? He sent me this info lot from Iridia, and the blog has been after me ever since. Here, take a look. Hey, Uncle Blackwash, Skid McMarks here. You know, your nephew. My agent and I are at the awesome grand opening of the McMarks Sports Shack here on Iridia, and boy, is this been a trip. I've gotten to meet all kinds of people. Fans, celebrities, my Gadgetron sponsors. I even got to sign autographs for these odd-looking creatures called Azar. I guess they're doing something here on Iridia. Wait, hold on a second. Hydro Harvester Super Illegal Water Displacement Apparatus. I don't think I was supposed to have this. Someone agent, someone publicist. Actually, some older people. Someone who cares about me. I don't want to die. Sounds like Skid McMarks is in trouble. We gotta get to Iridia. Agreed, but we must first repair our ship.
Вау, пичове, отключих ново ниво. Чуя, отключих ново ниво, не знам дали какво е. Вот так. Малко ме страх да дойда. Не искам да се поговоря на вот так. Не знам дали опитвам да чувам на български, но пишете долу в коментарите, за да знам дали е позволено, защото още съм на 9 години и имам лек проблем с снимането, защото това ми е втори клип. Скоро мисля да снимам с моя приятел, но не знам. Тук ще се превъртам, ще идея там. Искам да видя какво е. Няма нищо. Да, леко гледам момчета. Не знам какво да правя. Може да ми дадете съвет, ако някой е играл тази игра. Какво да правя тук, защото си нямам идея. Майко! Какво си шепа? Робот. Не знам, но тази игра някъде ме кефи. Искам да убия ето. What the? Убива, но сега не съм играл толкова много. До сега играх на GTA и се инсталирах игра. Утре ще има епизод на Fortnite. Не, утре ще има епизод на Fortnite, а други ден на Mortal Kombat. Абе, голяма забава ще става. Просто не знам, ще видите в следващите клипове. Но не намирам никой с когото да се бия. Пичове, доктор, тето ми давайте идеи да играя тази игра. Даже дали искате да продължа с нея. Ами няма с кой да се бия. Е, 25 патрона. Дори не знам за кой да ги изхабя. Защо няма никой с когото да се бия, пичове? Хорики! Майко! Колко малко не остана да умра. Защо ли аз не си взема някой скин? По-як. И защо имам само тези? Не мога да намеря с кой да се бия. Защо? Искам да
да играя в другите титулове. И мисля да спирам с тази игра вече. Защото вече клипът стана малко по-дълъг. Спирам го.